Почвай. Саза, ико-пико-тико, кади-заза, нека-нешите, ико-тико-тико, нека-нешите, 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 нека-нешите. Тъмно вече вън. Време е за сън. Време е за сън. Я кажи, бабо, маймуна. Манимуна. Как? Маймуна? Маймуна? Манимуна. Ти манимуна ли си, бабо? Манимуна? А? Манимуна. Я изпей сега зайченцето. Яво, талетико, яво, питикако, ита, шета, къта, ита, леса, къта, ита, шекатико, ита. Лъчи, как се казваш ти, бабо? Как се казваш? Кажи как се казваш. Даде! Как се казваш ти? Кажи. Да? Как се казваш, бабо? Как се казваш? Даде? Лъчи? Лъчи? Лато. Лъчо, на колко годинки е Лъчо? Лъчи? Я брой, бабо, ела да броиш тук. Ела, едно. Ела. Дети. После пет. Шест. Осем. Девет. И после? 10. Дай 5. Не, Дай 5. 5. Пет. Я кажи сега. Самолет. Давай. Как? За къде? Ще спинкаме ли, бабо? Ще спинкаме ли? Нани?